Здравейте, аз съм Петър Генчев, на 23 години. Аз съм филмар. Занимавам се с кино. Снимам късометражни филми, музикални клипове също. Обичам да излизам с приятели. Обичам да прекарвам времето в природата. Обичам хубавите емоции. Обичам да се смея. И обичам да пея. Особено когато карам колата, тогава обичам да пея. Защото ме кара да се успокоя. Натежаваме разделата. Много ми е мъчно, когато се разделям с даден човек. Било то приятелство, гадже. Всяка една раздяла ме натежава. И ми е тъпо. Постоянно мисля за нея. Това ме натежава. Раздялата ме натежава. Натежаваме тъгата в хората. Натежаваме, като гледам хората как са самотни. Или може би аз съм самия самотен. И затова си мисля, че хората и те са самотни. За да мога да се успокоя. Натежаваме тъгата. Глупости говоря. Натежаваме раздялата. Не обичам да се разделям с хората. Превързвам се към тях. И обичам да казвам, че повече му боли за тях, отколкото те за самите себе си. Както всички хора казват, търсят щастието. Да, ама щастието е навсякъде около нас. С онзи хубав израз живот, сълза и смях. За да има смях, трябва да има сълза. За да има смях, трябва да има сълзи. И за да има сълзи, трябва да има смях. Търся любовта. Търся онази любов към живота. Да се събуждаш, усмивка, да виждаш любимите хора около себе си, приятели, роднини, родители, момиче. Търся утеха в това намирам утехата. И затова я търся. Крия чупуша от дядо ми. Това е единственият човек, от който крия и който не искам да разбира, че пуша цигари. От него крия това. Другото, което крия, понякога прекривам мислите си и си мисля, че всъщност това е нормално нещо. Да криеш емоциите си. Въпреки, че съм си доста емоционален човек. Зодия се водя. Крия, че пуша цигари от дядо си. Страхувам се от загубата. Страхувам се от това да загубя даден човек. Страхувам се от това да видя любим човек, който се отдалечава.
Само това се страхувам. Тя смъртта е сигурна, така че ще дойде рано или късно. Пуша цигари, за да мога да ми минава по-лесно мисълта. От притеснение. Не се гледам в огледалото. В принцип не се гледам. Не харесвам да се гледам в огледалото. Освен когато се обръсна, за да не се порежа. Само тогава. Тогава трябва да се гледаш в огледалото. По принцип можеш и без. На усещане така. Да се... Но... може да пропуснеш някъде. Да обръснеш някъде космиче. Не обичам да се гледам в огледалото. Може би все още не виждам това, което искам да видя. Или трябва по-често да се гледам. Преди време бих казал, че след 10 години се виждам като някакъв велик режисьор. Поредната мечта. Тя е една обща мечта всъщност. Но сега, след 10 години, виждам се такъв какъвто съм. Това, което го знам, само аз си го знам. Не знам как се виждам след 10 години. Не знам. Винаги ми е било интересно, когато виждам големите хора. Тези, които са на по 70-80 години. Винаги съм се чудил как са издържали, как са оцелили толкова дълго. Един приятел ми каза, че не знам какво ми каза. Не знам как да го структурирам. Той каза, че не силните оцеляват, а адаптивните оцеляват. Тези, които могат лесно да се адаптират. Тези, които могат да се адаптират. Ти трябва да се адаптираш, за да оцелееш. Така че трябва да се науча да се адаптирам, за да мога да се веря по някакъв начин след 10 години. Не знам какво бих искал да променя в себе си. Обичам все така, както обичам. Искам все така, както искам. Емоционален съм доста. Изживявам си го. Всяка една връзка. Много страдам по любов. По любов страдам. Не знам дали бих искал да го променя да страдам по любов. Аз мисля, че май трябва да страдаш по любов. Каквато и да е любов. За всеки има различен тип любов. Било то приятелска, било то с половинка, с родител. Какво бих променил? Бих чел повече книги. Това бих правил. Бих искал да чета повече книги. Бих искал да отделям повече време, за да чета повече книги. Бих отделил време, за да чета книги. Това трябва да променя. Трябва да вметна книгите в себе си. А не да чета от дъждата на вятър. Моите пороци са цигарите. Цигарите е порок.
Когато съм тъжен, пия. Или когато ми има нещо. Тогава много ми се пие. Тогава ми се пие. Но пия по биричка. Аз го наричам течния магьосник. Защото тежкият магьосник е друго нещо. И за да замениш тежкия магьосник, го замени с течния магьосник. Тире бира. Бирата ми е порък. Вечерта си позволявам да пия по една бира. Да му успокои и да му е по-лесно да заспа. Особено когато минават някакви мисли покрай в главата ми, за хора около мене, когато страдам, че даден човек не ме търси. И че когато го търся, той не отвръща. Това е тъпо. Избрах на черно, защото знам, че ще се покаже истината. И такова, каквото е. Бих пожелал на хората да се обичат повече. Да се обичат повече. Това бих пожелал на хората. Да си позволят, първо да си позволят да обичат. Първо да си позволят да обичат себе си. После да си позволят да обичат другите. От оная любов, детската любов. Това бих пожелал на хората. Да се обичат като дете. Като деца. Нека се обичаме, както и децата се обичат.